Здравейте хора, вие пак сте с Как да оцеля вкъщи. И сегашната тема ще е домашните. И сега се връщам, чакам. Чакайте само. Сега. Да. Мога да? Да. Добре, сега се връщам. Така, бяхме стигнали. Да. Домашните за някои хора са доста трудни. За някои са много лесни, а за други са нормално трудни, нормално лесни. 50 на 50, нали знаете? За мен са 50 на 50. Такова... Как още защо? Не, така, на мен ми е интересно да си пишеш домашното, но също всички знаят, че е малко скучно. Примерно, ако знаеш нещо, пък трябва да го пишеш много пъти или диктовка, то е малко досадна, но с някои хора им харесва. Ако ти е скучно, докато правиш домашното, просто можеш, ако си малко по-малък, нареждаш играчките си отстрани и хем гледаш и тях, хем гледаш и домашното. Или пък правиш и почивка, отиваш, гледаш телевизия, после пак отиваш да спиш домашно или се излежаваш. Така, чакайте малко. Да, не. Да, такова. Така, този клип няма да е много як, защото ще седих за тази тема току-що. Признавам си. Така, казах ви. Но това беше много малко нещо, което ти казах. Аз преди малко играех на лаптопа на един мой приятел. Но сега в момента съм навън. Вижте. What? Не мога да обърна камерата, докато съм така. Добре, поне така ще стане. Добре. Готово. Мисля, че ми кажеш, защо ми се сърдиш? Това е приятел на бата ми. Това се виждам. Той се казва... Аз съм Стефан Хазарта. Стефан Хазарта. Сигурно сте гледали някои негови клипчета. Така, днеска снимахме един клип. Моля ви, гледайте! Неволя с котка. И да, може да напишете и Стефан Хазарта в YouTube и София и Мишо. Така, гледайте, разбира се, и този клип. Как да оцеляете вкъщи? И моите поредици от такива клипове. Как да оцеляете вкъщи? Макар че веднъж снимах и аз котенцето. Неволя с котка. Котенцето се казва Писю. Толкова е сладко. Той днес беше голям гимнастик. Чао! Ще се видим до нови срещи. Сърди ли се вече? Чао!